А вие всъщност в Англия как празнувате Великден? Ние тук в Англия крием шоколадови яйца за децата вкъщи и в градината и те се състезават кое дете ще намери първо от всичките яйца и кой накрая ще има най-много. Глей, какво нещо. Много интересно сте го измислили. Много сладък обичай. Да. А вие как празнувате в България? Ние взимаме истински яйца. Те повечето пъти даже не трябва да ги купуваме. Кокошките се ни ги снасят. Вие имате кокошки? Да, ние си имаме кокошки. Боядисваме 2-3 кори яйца, към 100 яйца. Ако сте по-голямо семейство, може и 2-300. В смисъл трябва да има за цялата рода и малата, деца вика. Мале, вие колко кокошки имате? Няколко. Боядисваме яйцата. И какво правите с тях? Бием се с тях. Биете се с яйца? Не в такъв смисъл. Ние чукаме се с тях. Не в такъв смисъл. Ние първо чукаме им предниците, после задниците и накрая ги ядем. И не се дига малко холестерола. Леле, и вие сте го измислили интересно. Да. И който пребори цялото село, казваме, че има най-силното яйце и това е буракът. Бурак? Какво е бурак? Файтър. ММА. Да. Да го пазим до другата година, нали, ако стиска и не плъзна черви от него. Да. И се яде по обичай ягне на Великден, като ако не го изядете на Великден, може и няколко дни след това да се заколи варварски на Гергьовден. George Day.